Министерството на вътрешните работи затяга мерките за сигурност за Великден в цялата страна. Екипи на силите на реда ще следят за сигурността на пътуващите граждани по гарите, големите търговски центрове и базари. Ръководството на силовото ведомство е категорично, че повишеното внимание не е заради конкретна терористична опасност за страната ни, а мерките са изцяло превантивни. Повтарям, риск за страната ни към настоящия момент няма. Но в цяла Европа нивото на заплаха остава високо. И в тази връзка бихме искали да ни извините за това, че на гражданите ще бъдат поставени в ситуации понякога и на дискомфорт от засилените мерки за сигурност, включително и с физически проверки. 1448 обекта, църкви, манастири, параклиси в цялата страна са проверени и са отстранени предпоставките за пожари. Това съобщи директорът на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението Николай Николов. В София около храмовете ще има пунктове за проверка, за това гражданите трябва да носят лични документи и да не носят обемисти багажи, призова директорът на столичната полиция Младен Маринов. Също така ще бъде включен оперативен състав, който, знаете, при такива събития, така са рай за джебчиите, този оперативен състав ще има за цел да противодейства на джебчийските кражби. От 13 април стартира и полицейската операция «Алкохол и правоспособност». Служителите на МВР ще така завишат контрола, особено в районите на струфането на големи маси от хора, питейни заведения, църкви, така че да не допуснем инциденти с моторни превозни средства, управлявани от неправоспособни или лица, употребили упойващи или алкохолни вещества. От гранична полиция обявиха, че е създадена необходимата организация граничните пунктове да работят без прекъсване. Предприети са и мерки за очаквания за силен трафик по празниците. На 13-ти се ограничава движението на тежкотоварни автомобили за времето от 16 до 20 часа, тежкотоварни автомобили над 12 тона, по автомагистралите и част от републиканската пътна мрежа. Знаете, че на автомагистрала Хемус и на автомагистрала Люлин все още има ремонтни дейности, има участъци с въведена временна организация на движението.